призна, бяхме трагични в защита. Тренерът на Левски Миловелев, който днес се завърна от двуседмична специализация в английския Тотнъм, сподели пред Гон.бг, че не успял да се види Димитър Бербатов след новото равенство на Манчестър Юнайтед с шпорите на Уайт Харт Лейн. Според наставника на лидера в А-група, връщането на Христо Йолов на Гере не е 100% сигурно. 100% и най-големите награди българската борба с световната шампионка Станка Баскова. Севиля се изкачи на третото място в испанската премиера дивизион след минимален успех на Вилияреал с 1-0 в матч от 15-те кръг. Единственото попадение вкара Ренато в последната минута на първото полувреме. И през втората част по-добрите положения бяха за андалусийците, но Фреди Кануте пропусна да направи успеха им по-категоричен. Всичко за жълтата подводница приключи в 53-та минута, когато Лоренте получи втори жълт картон. Загубата смърт на Вилияреал на четвъртото място на точка след Севиля. Убедителен лидер е Барселона с цели 8 аванс пред Валенсия. Във Франция Лион продължава с колебливото си представяне в последните срещи. Седмикратният шампион на страната не можа да победи и Марсилия. Двата отбора не успяха да се отбележат гол и запазиха местата си във временното класиране и след 18-тия кръг. Лион води с 35 точки, Марсилия на втора позиция заедно с отборите на Бордо и Париж Сен-Жермен с по 32. Подобни суми не се говореше на проведения в комплекс Царско село семинар на лекарите от А и Б групите. Присъстващите бяха запознати с последните технологии